Здравейте! Добре, здравейте. Аз сега... Чакай. Добре, аз сега ви... Че си името, бе? Аз сега ви... Гаврил Петров. Ще играем играта Асоциация от Емил Конрад. И започваме директно. Вижте снимката. Много е яко, не знам как са го нарисували, много ме кефи лично мен. Добре. Кое е първи? Камък, ножица, хартия. Чакай. Който падне, трябва да познае думата. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Падаш. Чакай. Чакай да го правя. Габриел познава, нали? Да. Точно така. Ето, виждате как? Да, и тук има едно малко старче, натискате старт и започваме. Обърни се. Добре, виж сега. То е някаква поговорка. Не знам коя е тази поговорка. И в кръга на та-та-та-та пум. В кръга на щастието. Ходи щастие. Та-та пум, та пум, па. В кръга на... Тайната. Не тайна. В кръга на магията. Предаваш ли се? В кръга на магията. Не. Как е? Не. То път в кръга на щастието. Нали? Казах го! Не, в кръга на майтапа, чакай, не мога да чета, защото има някакви такива гадни. В кръга на майтапа, на успех. Добре, чакай. Добре. То прави Кун! Да. Между другото ще казваме само по 5 думи, аз 5, той 5. Добре, с него взимаш една топка, нали, дебела, така, някаква, не се лъжи, някаква такава тежка, имам предвид, и има 3 дупки, и слагаш си ръката и... Тежка топка. Да. Футбол. Не бе. Времето те изтича. Боулинг мисля. Да, право. Добре, чакай, коя дума вече? Четвърта. Добре, ти си някакъв като бежанец и ходиш по къщи. Не къщи, такива, някакви. Имаш си палатка на гърба си, такива. Имаш си колело. Чакай. Какво колело бе? Айде, такова е. Как се казваше? Турист? Терорист. Да, турист. Последна дума. Гадзата поговорка. Виж сега. Вятъра. Чакай. Да, вижда се. Вятъра. Тарата. Та-та-та-та. Вятъра го на... Тей, как го разбра? Имаше нещо такова, да, знам тази поговорка. Времето ти изтича бързо. Вятъра го на кон. Да. Нали? Да. Аз знам много, бе. Да, чакай, сега си ти. Пауза. Започваме. Че, погледаш ми така, като луд ми гледаш. Чакай. Това е нещо. Защо? Какво е това? Какво пускаш ми? Стана фел ли? Какво стана? Нещо такова. Не. Чакай бе, братле. Чакай. Започна ли? Айде, започвай. Чакай. Тя си има кърпа на главата или... Айде бе, братле! Кой има кърпа на главата? Стоп. Силвето! Ама тя няма кърпа, тя има перука. Не перука, бе. Как се казваш? Как се казва? Тениската на Емил Конрад. Но ето. Успех, давай успех. Да, успех. Добре. Чакай да видя аз. Не, какво правиш? Чакай. Там е готино. Дай нещо. Има вулкан. И играят хуа-хуа. Хуа-хуа. Да, браво. Успех. Там
Там се. Нещо като... Как да ти кажа, чакай да видят и зрителите малко. Той е... Айде, дай! Там може да сядаш, да седнеш. Да сядам. Когато примерно си турист. Ето. Когато съм турист. Чакай. Когато съм турист, палатка. Нямаш време. Каква е думата? Нямаш време. Хотел. Да. Това е вид мечка. Черно-бяла. Черна и бяла. Черно-бяла мечка. Не бе, черна и бяла, не черно-бяла. Някъде черна, някъде бяла. Добре, чакай. Панда. Да, панда. Панда. Чудо, черно-бяла си каза, че като мечка. Да сеща се човек. Това се пие. Пие се, но само когато е сутрин и не от всички. Не от децата. Как беше? Енергийна напитка. Не. Сутрин енергийна напитка. Да, може, но не. Такова. Какво пиеше, мама? 3 в 1. Не бе, кафе се пие. Правилно, не? Успех. Чакай да си имаме резултата. 80% сме готи. Бе, простия. Ти си 80. Това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Ако е харесало, можете да дигнете палец нагоре. Покажи палец. И мисля, че това е всичко. Очаквайте нови епизоди през... Сега да кажа 2017 година. Може би скоро. Довиждане от мен сега и може би